Това видео достига до вас благодарение на моите партньори от Desktop.bg. Използвайте промокод КАМАЗ, за да получите 3 до 6% отстъпка при покупка в техният сайт. Като по този начин помагате на мен и каналът ми. Дами и господа, здравейте и добре дошли в днешният епизод на разни мини игри в Hypixel. И днес с мен тук е... Йоц! Виж какво каблемо направи пръднатка, че назад и замръзи всичко. Днес с мен тук е Никче. Той участва в моя клип, а по-късно аз ще участвам в неговия. Така че отидете в неговия канал, направете едно голямо сабскрип и очаквайте неговият клип, защото той ще бъде качен малко след моя. Нали така, майк? Точно така, батка. Качваме тежковите с дванцки мазяки. Тежки скамази се завръщат, майка. Но сега, аз ти предавам да се впуснем в една тежка нова мини игра, която бе добавена наскоро. Май, надявам се да е добавена наскоро, защото не че... Случат лоши неща. Чакай да те телепортирим. Хрус? Хрус? Хрус. Давай. Играта, за която става въпрос е ето това нещо. Зомбейшени. Зомбис. Та, тук има това гейм мода. Единият е нормал от описанието. Разбираме, че трябва да приплескаме... Редите скамазици. Трябва да приплескаме редите скамазици от зомбякис. Фак, не мога просто. Не мога. Стои, защо са ми били трудни клипът за обработка, май? Аз не мога говорим, бе. И сте брат. Та разхождаме се из някаква карта и търсим оръжие, брони, пръкове и всякакви такива шитни. Баки части предлагам да се впуснем в този геймод, наречен Endless Mode. Какво ще кажеш? Давай, майк. Айде да пръцкаме, хрус. Запускай да пръцкаме, тук мириш на лудници. Тук мириш на лудници, точно така. А. Що и... четирима, бе? То играем явно едно в едно в едно. Или две в две ли? Може. Ие. Мисля, че сме съотборници просто. Не играем един срещу друг. Значи има двама чубани, които не ги познаваме. Оринч. Нека ли кои са по-добрите чубани. Ие. Ето. Първи рунд. Какво става, ако са тея мучуки, бе? Имаме тежки мутики. Тук мириш на лудница. Има... А, мутики са тежки, пищакни. Пищакни? О, а, това има, е като Quake. Патрон. Е, го жива патронница. Найс. What? Виж, тук има някакви лудници. Гън 2. Има някакви зомбяки си. Оп, те къртат тежковица. И ги припукваме с мечовица. Мисля, че трябва да ги припукваме, да. Е, о, зад нас. Той те припука. Да. Един е нокнат, от нашите нокнат. Моля му помогнем. Не знам. Дай да видим. А, аха, като вземе рунда и той се живя. Аха. Обаче виж това, което са откинали, това, което са откъртили, си стои откъртено за винаги. Да. О, пигмен! Ие! Това е див чубанин, майк. Тони Найк. О! Приплесквацията е тежка тук. Те си бият стабилен денеж тия. Да. Няма да ги биеш, само стреляш. Припукахме. Припукахте. Аз тук се заклещих тежковица в това. Добре, мисля, че приключихме този рунд. Да, жив съм, бе. Найс, жив съм, бе. Ие. Коста са, а значи какво те всеки рунд тя да стават по-трудни? Май да. Няма да ги биеш, само стреляш, майк. Само припукваш. О, нещо. Мак само. Мак само. Взехме някакви апгрейди. О, ти си пиштака, директно ги ваншотваш почти. Да. Значи го пазим за тежките ендърмени. Така, пигменовици. Пигмените, да. Инстакил. Инстакил. Гейл. Ооо, тези хоро. Но як това са инстакила. Четвърти рунд. Ай, на някакви перковици, ма те не знам как са. Тук са забили някакъв зил. Я ще ги разстрелям. О, за тебе, за тебе. Ей, какъв е това вълк? Куче. Малко коченце. Е, припукахме. Ще умръсам 20 секунди. Мале! Не! Hold sneak to revive! Мале, мале! Ара, бе, умрете ми, бе! Жив съм, бе! Човече! край, рип сме, мистро. Мисля, че сме рип тук, да. А той, с тия точки отваряш някакви стаи назад, дет може да се крием. Обаче наши чубани не упука. За нас. Да. Дет. Тежко измрехме. Я видим наши къде е наши чубани. Тук има един друг припукан, който ще умре след 6 секунди и другия няма идея къде е. Его нашия другия. Къде си ти бе, горе на череща? Белия е такой, той ги дебне, виж какъв е мазен.
Къде е тук? Тук трябваше да включи някакви офиси. Тук... А, виж, тук е requires powers, extra weapons. Къде е си ти, what? Да, да, това е тип survival gear, които мога да си отключваш. Някакви стаи можеш да купуваш тук, ето виж броня легинг за 100 голд. А, не знам обаче къде ти пише колко голд имаш. А, значи печага мога да оцеле, бе. Да. Това е, но... ще е найс. Да, тук да има някакви шитни. Ха-ха. Ти да видиш. Браво, о, е бълна печага. Ето. Ие. Гънт, бе. Той е див чубане. А къде колко пари имаме? О, аз имам 300. Он има 1000. Аз имам 450. What? Къде ги харчим? Чай, че... О, някакво със стинти, внимай. Какво си ти, бе? Бомбице. Малка бомбица, а? Малки бомбици, човече. Слеги, как избухва тежко. А, всеки един удар ти дава 15 голд. Аха. Интересно. Трябва внимаваме с тези малките бомбите, защото виж които ми бите стават. Да, тежко дърмат. О, има и кочинц. Его едно TNT, его живо TNT. Мале! Лъбове, лъбове, лъбове! Ти пука го. Какви лъбове, майка? Не лъбове, вълци, вълци. Лъбове! Ай, тя че малкото TNT не се пука. Само не му дай да те припуква. Не да припукаме малките пирата. О, райфъл за 15 голд мога да си купа. Ама си купиш райфъл, май. Откъде си купуваш разни неща? Е тук, виж, е тук имаш, имаш райфъл, е тук мога да си купиш. Къде си? Тежковица. А, ти си вътре? Да. Ха. Е тук. Чикър. Ие. Ма че аз нямам кинти за... нищо. Да, трябва ми някакви виши. Си купа някакъв пърк. Идея няма. There you go, sir. А, ето към он да не хилва е тази чубани. О, вълци! Лъбове! Лъбове! Аз си ползвах... лайфаунята. Това си купи? Лайфаунята, да. Трува ли си? Знаеш какво? На мен ми се струва, че тук има някакъв текстчер пак, който ние просто не използваме. Охо, господин Пигмена ме припук. Аз го припукнах. О, инстаки, браво, бе. Максимално. Еваля, еваля. Още един пат. Fast Revive, requires power. Добре, о, има Flame Bullets. Охо, чубания. Къде си, къде си? Вътре в базата. Добре. Мале, мале, така да гонят лъбове, лъбове. Лъбове. Не видим нагоре какви фоши намера. Тук има chestplate, аха, helmet chestplate. Как се купува? Оп, купих си, май. Да, купих си leather chestplate и такова. Колко струва leather chestplate? 150. 150, аха. А тук има какво има? Frozen bull. Я ще играя един съм. Bullets. Има някакви ледени кошоми. Кошове, а то, ай, тук трябва да вкараме парички във вратата, за да чим напълно горе да си купим още по-яки оръжия. Това звучи интересно, между другото. Купа я с райфъл. Ие. Какво става? Тоя пигмент не ми харесва. Не, майка, не, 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 не. Стой назаде, стой назаде. Да стреля. Някой ме хилна, между другото. Това е найс. Да, наша. Да, той е... Ево на печагата. Какво си ти, бе? Какво си ти, бе? Майко ми, оттук има някакви тежки зомбаци, човече. Къде? Тук доле, доле, доле. Те са големи скамази, с някакви брадвейшени се разхождат диамантени. What? Rifle ammo, 400 gold. What? И аз играх един chestplate. А, ето това печагата отвори apartments. Frozen bullets. Да, някакви nice, nice. Да ги избавиш. Това е много яко. Много яко такъв survival mode. Да. О, има снайпер, струва 700. Бре, припуках последния. А, вие са на пар... в апартмент ли сте, явим? Лъбове! Помощ, пилцах! Лъбове! Пилцах! Имам лъбове в стаята. Окей. Рун 9, майк. Да. О, имаме инстакил. Добре, как ги активира тия работи, бе? Нямам идея. Но скамазни тактики. Има тук.
Ще искаме някакви зомбайлта. Хрус. Лъвове, лъвове. Има един снайпер, който струва 700. Аз мисля да играе на него след малко. Да, той се струва. Най-вероятно. Ма как ще стане снайпер в Майнкрафт, това винаги... No idea. Ще пада с... Припаднах. Идем, къде си? Доле. Ох, чай, че съм на къс пастък от зомбаци. На входа. Мри, бе. О, припуках. Припукахме последния, то почна новия рейс. Бре, то как прави толкова пари, бе? Гледай, наши какво прави. Да, бе, човек, смисъл... Панайска маса е този господин. Има някакви нахвърли неща по земята. Уау, това колко е яко. Той даже е ребилдно тук. Той е някакъв професионалист, бе. Да, да, да. Тежко ми ги прави. Лово, обвинявай, че лова те гони. Припуха го. Много лово ме има така капа. А, то ти, просто като свърши патроните и те релоуд, аз пазех преди. Да. Тоест това ги задържа и ги припуква много стабилно и си прави тежки пари. Да. Ясна е работата вече. О, виж, той е ребилд от тези шитни. Да, малките тиентинци са много лесни. Как ги ребилдваш? Вече има и гигантски тиентита. Какво си ти, бе, майка? Ясно, както правят лесни. Пилот, помощ, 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 помощ. А ти ги докара при мен. Някакво голямо TNT ме гони, човече. Бомби. Паси бомбите. Това е бос, това е бос мит. Усещам. Знаеш как ме напози пред малко. Оооо, успя да го взрабя. Разпукахме. Добре. Ле. О, малко тенговица. Така стана дивотия пълна. New personal best. Найс. Успявам да ги припукам. Добре, а да ходим да горе си купим някакви работи, аз имам тежко пари. Чай само да припукам да събера 1000. Айде. Оу, то ме размаза ваншотна месна. Някакъв бос с Blaze Rod ме припук. Е, тук не, наши няма как да отреде сам. Нямам много тежка зомбайловица между другото. Наши няма как да отреде. Няма как, освен ако не те ревайвне, ако сте близо един друг, ама... Ами, не съм много близо. Дома 49 зомбита, трябва да убие. Трябваше да гати господа. Да. Не, аз съм Рип. И аз. Да видим. Да видим дали ще е господа. Аз какво ще направи? Виж, той има някаква стабилна броня. О, да, ама тия с Blaze Rod да се изчерпат. Човече... Така направо става църпър. Не моля някоя помпица да ги разпукам. Не. Право му откинаха главицата. Колко зомби килс имаш? Къде мога да видя? В лаво ти пишете. 27. Съм 49. И. Найс. Едно, едно сме пред блока. Значи 2-2. Ще направим господин Скамас. Ще покажем тук. Ние сме двата противоположни отбора. Аре господин Скамас, да видим какво ще направим. Айде. Не, ние сме от един отбор, май. От един отбор ли сме? От един отбор сме, да. Аре ги припукаме, да покажем двамата скамази. Внимай един за тебе с меч. Добре ти беше. Какво казах аз, че не чух? Добре ти беше. Тежко припявате, господин скамаз. Ела тука е, Балхала. Давай. Много си отворявам, са бягаш като малка крама. Аз хващам това другия. Хващам другия да го бие като малка крама. Ела тука, яре. Запалихте, не. Господин Скамас, припукаме! Вода, ела, пиуц! Че ме... Ооо! Вода! Водица ти познах! Водица ти познах! Чакай, че станах на крава! На малка лъбица! От кога не съм играл? PvP? Чакай, че не мога ги оцела! И аз? Той ги мириш и на лъбица, бе! Други го стрелям, ще се справиш ли с това? Ще се справя, дай ще иде. Ние минахме на... Каубойски войни. Мри, бе! Той един е на малко. Как ще ми се... Горя! Горно готово, горно готово.
Бие го! Нимай! Дай да го почваме, давай, давай. Арае! Дай на 15-ка. Той го правим, той го правим. Той го правим, тежко, аре! Как се хилва така? Как се хилва, бе? А, имаш златни глави, те те инста хилват. 14. Да, ще се захвана с другия малко. И аз си дах двете глави без искам. Ела, бе. Добре, бе, това е много, много спорно, бе. Това е яко. Да, да, да. Той на 11 въгла, бой. Давай, давай, давай. Приспи го, майка. Ще спи. 9, 9. Мина на брадва, той стана вълхава. Това е моята брадва. Идем плачи глави. На 3. Давай, на 1. Уу, за хора го, майка. Аз на 3. Айде другия. Айде, ще спиш. Време е за сън. Нямам, нямам стрели. Ай, и да ядеш и надеш глави, майка, ще, ще пръднеш. Ето го, той ще изпържи. Ооо. Давай, бако. Аре, във ъгъла. Време е за сън, бат. Време е за сън. Добре, сега ще бяга, той ясно, че няма как да... Айде, на 3. Закачи се на тази въдица, майк. Айде на с... 3. Давай, давай с брадви, Валхала. Ие! О, бутна го бала, 3. Бум! Ие! Казахме ги. Казахме им класа. Тежко. Формата е временна, класата е вечна. Но, да ви изпа... Но да ми изпад, това ще бъде всичко от този прекрасен епизод, в който ние разцепахме, разгубяхме зомбаци. Но като ви е харесал, искам да приплеснете лайк бутона, е така силно положение. Също така, не забравяйте да посетите канала на Лихича, неговият клип ще бъде качен събота сутринта. Освен това, може да си купите тениска на двамата скамази, тя е супер скамазна, супер преплескваща, ще може да преплеснете абсолютно зек с нея. Линк за нея ще има долу в описанието, пишете на нашите Facebook страници. Освен това, посетете магазина на Пакта и с вас ще се на следващия път за още скамази. Чао, чао! Чао, чао!